Не. Пиши му номера, кой номер е? Кой беше, бе? Кой номер беше? Кой номер беше? Мога ти кажа, бе, добре. Аз който прием табеля. Снимката и се не вижда. Остай. Толкова не съм го записал, аз има толкова хора. Стойте на странички, тук ако изтърве някой. Продължавам направо. Ами, във вас. Аре, падайте, бе. Не мога да преценя дали всеки ще ми направи за... Такъв плафаме, бе. Че Аз какво долу мислиш? защото то не пада. Тук принципно грешки правят те, с които са по-неопитните. Нали? Те с първите са опитни, то е ясно. Габи там минават, да не са... Ами трябва да вървиш у нас лента, дете виждаш насреща. Идва! Бягай оттам. До дървото застани плътно. Васко е това. Васко. Аре, Васе! Не, Тошко Ангело, бе! Тоше, давай! 39. Бягай! Давай. Васко ли беше, бе? Тошко бе. 39 беше. Чаху ще е по-ниско с обез. Пиши. Поне 2-3 ленти трябва да сложим. Васко и Да може да ги спре. Значи ето, някой сега преценява, че тук е повече ще загуби, отколкото да направите. Обаче то с камък колковарен. Ето и момче е първи в България, деца, мина втори. Обърка път. Как ще е първи? Не, принципно най-добри времена показва, виж. той нещо преди ти каза, бе. Що ни идват на кухнята? Той у нас беше. А. Той е у нас. Значи той с вас са се наговорили, деца. Идва. 9. Номер 9, Васко. Аре, Васе! Васко, нашия Васко е това. Браво, Васко. Трети Васко. Абе там за какво говориш, бе? На кого говориш? На колко? Абе колко ни записва? 3. Десетка брой. Един мегафон да ти бях дал, по-добре ще види. Пишиш ли или само прекараш? Ето четвъртия е това. 23. Много бързо са. Номер 23, да. Грешка. Няма стане. Еко, удобно ли оттам? Знаеш колко се вижда? Хубаво, аз ако дойдете, сега ще дойдете. От първия до сега са минали 2 минути и 37. Чай, там А пък са минали 4 души. Тук е много яко, бе. Да, застани. Ти виждаш, те тук реално Я ръка. Реално са предпазливи тук доста. То ще има бутащи още от първия камък. Те, който го минава и го видял, още от камъкът, според мен ще слизат. Аз съм списнал камерата. Значи виждаш каква разлика прави за 6 км някъде до тук, първите, на фона останали. Тук ако са пускачите, Реално тук са само само в момента да не скъсат, в момента са по-добре. Добро. Погледна колко стартираха, че ми погледна. Той не ще номерата. Не, долу ще видим времената, те ще бъдат. Не може да. Едно 50 човека ще да съм. Аз помня, нали го знам, търсите ми Те големите бяха първо от част 50, да. И после като тръгнаха Миро и ти изтърваха някой старт. Иде да се обаждаш, аз виждам какво става тук. И това е колко? 51. 91. 91. Ай, добре! Ти отлича кой направи. Да, ето кой се зад и да въртиш като тия байри. Я да гледам се така кой са. Някъде е. Колко идва Миро каза? Колко ти идва Миро ли? То до Миро има още кой часа. Номер 5. Аме да може да си баш байка. Пиши номер 5. Внимай. Това сам ли? Надолу, да. Да, лентата това сега виждат.
Опа! 17. Ляво, ляво, ляво. Да, знам, да. Ти колело не мога да се послушаш. Да? Трудна работа. Не може бързо. Ай, Данчо! 110. 8 си. 110. Кой, Алекси ли? То Сашо ли? Губиш време. Аз приключвам. Да, ама виж това хубаво взима да лови. Хубаво, ама... Как я засилиш, ще он дървам друго. Това ще си. Трябва да си адреналина. За някакъв? Пиши. 3-4. Дай. Те може ли да го дъзно? Може бе. Ако искаш цялото много ми е така. Ако не по-удобно. Да, ако може да бягаш много. Ирно, падиш. Търкаляш ще падиш долу. Оттам? Няма как да ми. Сложи, бе! Ирно, прави си гаше това. Ей, тя да ми остане назад, обаче. Да, някой ще много 10 минути. Чел, бе. Виж сега, брат, някой ще си много хубаво. Леко там. Аз съм ти тук. Май да паднеш на по-голема. Това е мотика, че... 97. То така честно ли е? Те е честно ли? Да, бе. Гало няколко мили напряко тук. Може да се го носят Аз през даже цялата. там слизам на камъка и тръгвам да бягам с колелото и съм най-бърз. Никой не го знае и не го прави, защото е звагаци. Някой да мили напряко, гледай. Повечето са с автомати. Специални обувки и не става за бягане. Как направо така? От тук по-направо не могат да минат. Единствено могат да сгрешат, нали, ама то няма да е. Тя е на вада. Тук как си? Не, той е падна. Внимавай! О, трима. 15. 115. Опа. Резки, давай! Номер 1. Абе, не ти да се обаждаш, казах горе, бе. 20. Нищо да чувам. Ирно, виждаш как стоиш? Давай, летиш. Ай, пробвай се, ли? Всичките минават така. Не го спомена. Аз съм лекоатлет, бе. Знаеш колко бързо го четох се справя. Така трябва Сега да... съм лекоатлет, не съм ковездач. Точно е това е. Пащай го на рамо и бягай. Е, така трябва да се минава. Ама ето сега, който тренирал и го знае. Къде? Насам ли? Наляво, наляво. Удари ли са момчето? Какво? Оплувай си няколко пъти съм. Ама ти си за такова от обувките
в педал. Виждаш ли какво става, като си закопчан? Да, Не може да се откопче и ще тръгва с колелото. И закупа се за педал по стръмня. Ще освиркат. Тук трябва да има един вираж, за да мога да хубаво. Те ще стигнем. Ти паднал ли? Ти сразу ти баш. Пазете се оттам. Арбе, то няма да минава. Елате, няма още никога, побързайте. Побързайте, защото вървят бързо. Ау, идва! Бързо, бързо, че ще ви съборят. Фикито. Много ли ма? Да. Много. Обаче много ли има? Що бе? Ляво. Той, който не може да спре, и ще спре увере. Анелия каза, прегръщай мадамите. Да паднеш някъде. Това е лента, въобще не е То, че има и такива, да. Да, ме няма много. То има ли момичета? Има. Ти още поне... Ця клачи лентата. Как нито едно момиче не има ловема. Идва. Ляво. Номерата записва това. Кой номер? Ляво. Спокойно. 19. Ти го бърка с номерата. Как лекичко хубаво. Хубаво, това е ясно. Тук има блечка. Не разливкаме с Лежи там в портали. Тя там ли? Няма да ма. Тя ще умре. Войка! Ляво! Леко. Надолу ли? Ай, Пилча. Няма за там сега! Оставете за друг. Ай, Христо, преди тебе. Ляв мегаче газ. Кой му е номера? Еко, кой номер беше? Не видях. 18, добре. 159. 39. На 5 прича го пак. Сливен. Надявам се, не се срават. Значи важно тук да минеш, да не паднеш. Пак как ще го минеш, няма значение. Също от Сливен. 94. 94. Много минаха те като Това те. е тай. Много минаха те като те. Идва. Бързо да не те блъсне. Избирач има. 21. Дай! О, гумата се спукала, май. Да, гумата е спукана, да. Карай с тук. 29. Има резервна в джоба.
Бойко, давай. Миро и той ли ще минава? 40. 26, 35, Става. 41. Ай, Кире, давай. 35. Остай, не те да казваш. Давай, Тони, давай! Давай, Тони! Спри да казваш номера. 31, 1. Айде, Тоше. Виктор, може да се желаш. Давай. Избрахте ще го гумата, не прави. Да погребим спада. Може. Не му търси вече има. Постоянно има нещо. Така спади. Те са. Знаеш, че им нормално ти ги има. Те са на балкона. Нали беше лятото едно момче? Да, то направо трябва да подпишеш предварително да ти кажа, че... Пазарата лан, взел си Те много хора го връщат в коли, ама пазара на... Да. Това просто един буш дед карал федерация. Наистина го карал федерация. И на място умрал. И то не умрал на място, да оцелял спен. Нямам никъде кръв на вънка. Надо да нямам, но вътре. Ляво! Номер няма. Ай, мама. 44. Надолу? Ляво! Там бе. Лево, Да бе, какво печеля? аз се върнем, значи следим. Следим Миро, нали? Колко пъти минава от къде. Те правят втория път, като той ден Тудо колко са, то награждане после... Ивански е. Иване, ако искаш да разнообразиш, ще викам нататък малко. Добре ли тук? Това е по-интересно. Няма ли да свършиш работа? Той не мина ли твоя? Аз кога пиша, писна ми нещо. Ще няма свършат. Дали трябва по-леко да си написали? Ай, те са съди, деца ги дошли да си вършат работа. То понеже сега тук 4 възрастови групи вървят и сега не могат да разберат кой е, защото в различни обиколки са. Единия прави една обиколка, другия 2, 3 и 4. На лаптопа. И там трябва да кажат вече, ако случайно не си брои обиколките. Ето той не е ли Васко, бе? Абе, не знам сега кой е, те вече могат да идат втора. А, не. Ляво! Браво! Ти си леки. Остай не съм обаден. Ето, виж колко хубаво минало. Виждаш ли? Още едно. Друго момиче. Аре, Венци! Аре, давай! Иде се излага. Где се обаждаш номерата? Ай, Венци! Айде! Ай! Ляво! Повете от шпайкове. Ако е някой ръчна фотка. Има май. Да. Казаха ми. Има, знам само, че има един. Има някакви от Полша, ли? Да, там. Франция има ли пак? Защото ти било някой републиканско. Имало и оттам, къде биш. Ти било републиканско. Значи колета. Не, трябва да го знаеш къде биш. Нищо. Чувам, че тя ми карал на максимум. Аз на Анкара. Нищо от сорта май. Я знам, да, ама много неща не ги знам. Яко, ти не караш с това. Ден дребно. Те пари. Не, тя не е ли тук, ако преди да кара, тя ми кара много. Да. Реално тя го и създава. Доказателството имаш. Сега аз се там дето съм си правил с така, че не знам как. Кажи му. Знам, че прямо байрак много. Но бяга, гарантирам, че по-бързо се взема. Ники, ще имам фейсбук. За това, че да. Да. Само да ма няма стигара. Иване, очакваме
най-бързите да идват сега пак. Това се видях много бързо. Два-трима са. Ма не, тук бързо няма как да кара. Как да няма? Няма. Като спуска направо ще да на долната. Карайте, но имаш да страховка, тъй че... Няма теле. Умница целево. Мой така правиш. Дай. Ляво. Пак не ви беше. Пак не здраве. То смина вече един път. Той продължава стоянта. Второви колка ли бе? Да. То дед падна и сега втора. Ама кой номер беше? Кой номер беше? Пиши този деца преби. Да, и то приби. Аз като падна, ама пак не. Този е четвъртен. Къде са? Наляво. Има ги някакви. Той чак отгоре го Аре бе, ти си няма да минам. Мята, то минава за втори път, ти си бил там. Не, ти вече дайте веднага се ще Може. много малко. Аре, колата за каране не беше там. Няма ми чути колата. Наляво. 97, преди Миро, брат, 97. Момич. Давай 97. Той Миро, брат, е сега Давай, търговище. Леко. Един имаш второ. Наби колко затвориха, но не е още. Май първият дет ме поднимах, май затвори. Ай, върна горе. Вало, няма да се пуснеш накрая си, бе. Няма да се пуснеш. Лодки тук. Само е този участък. Ай, ще снимаме. Аз тук мога да се тествам колко бързо ще окача нагоре бягай. Спускайки, нали? Аре, шопе! Аре бе, Гошо! Ляво! Ей, бах ти пъчета. Дай ми това майка. Надяво. Да, ти са вергата пака. По-ниска се дава като ти не трябва. Внимай, то спардаки. Ама и листата са... Давай. Ето и въобще не беше ли първият? Айде, Тоше. Точно 39 номер. Аре, Миро! Давай, Миро. Кой час му се видя? Не, чест! Не, някой са израз янката пред нея. Аре. Не, по-нагоре има паднал ли? Ама добре ли? Там. Да. Чуваш ли? Има паднали. Тук са кой как е. На видео. Веригата ли падна? Те тук редовно падна. Същия е ваканик. Тя моята много капа. Усукана е те. Как е те? Откъде цял ден мога да седя да ги обсъждам. Ето го къде е там. Може само да се чап. Чула. Чакай, слушалка. Абе, Май да не изгубиш чулата. Васко, мина ли втори път песня? Не го видяхте. Васко не е минал още. Тя през Ама той ти първо ще мина. Те знае бързо са ясно. бе, Гошо! Ники, забеляза ли, че... Да, ама иначе смисъл... Ще ли ме колко от нас? Добре, не. Паднаха, беше падка. Ники, полека там. Пределката да видим в училище, да знаеш. Аз къде са хвана? Ники! Аре, Ники, дай ръка. Ако Васко... Пада. Че, аз се не брат. Какво правиш с ръцете на рибарят? Вика Васко се изобилите. Много населено става в това. Сол, Да. Дай, коте! Леко скръчка. Ай, О, майко, леко. Ето го номер 9. Ето номер 9. Браво, браво.
дам, нямам седалка, не виж. Ляво, брат. Да не загуби. Тя не го запише тиката. Тя е това. Аре, Таня! Има друг. Аре, може много все още е се обижда. Луци, ляво, ляво. Лево, брат. Тук не ми удобно. Епиш едно като някой... Дай, как да съм дръвен като. Едно тя ни удобно си ми стане. Дай се. Гале, как мога да направиш? А? Как мога да направиш такова гадно трасе, да бута? Да. Еко, къде си пак там срещу? Само Това е малък елемент от даунхилско спускане. Така леко загадат. Ако ме заведа в Сопот, да видите за какво става шалкава. Това е много другата страна. Аз ти кажа нещата, втората. Аз съм 4 по 10. Айде, от. Да. Тук сме много. 30 метра скок, търчи срещу мен. Ще пада. Давай, не, давай! Ай, по-е! Стига с едно дърво. Ай, смело, ако се такова. Гръбнака. Пусната кож, бе, дай си крак. Грав надолу. Ай, че идва. Ето с камък, що ли го махни? О, той Това е тръгна тя, се парай си. Плюс 3, 2. Браво. Ето си то с камък. Не, камъка да махне. Не се занимай с камъка. Внимай, идва. Бягай оттам, бе. Бягай, бе, как ще го махаш, бе? Добре. Далка сега. Тя не звъни на джинса да я кажа. Ти къде си това? Мина ли маските, Снежи? Оле, че що не му подари някой? Долу кучетата ги подгоника. Е, бе. Тук на седалка. Фото. Здрасти. Тук си почиваш някой. Искаш ли? Долу ги подгоника. Тук за твоята спомня. Някой проявяват оттам. Да. Просто той се събуташ и Идва, идва. Един падна върху мене. Падна ли? То дете в моите стаи. Ето къде си ли виж, че трябва Ляво, ляво. аз се типам някакво. Червени ли на... Много че се е зарадвал. Ева ти пък е седил... Не, просто той мина някаква пътека. Оп, леко. Наляво. Добре, спри. Как може да се получи снимката? Ще видам снимката. Е, камерата та снима точно. О, смело. Мята е чех на Ето работа. хората друго не може да кажат. Поне в гръб ще има този. Аз е там съм сложил камерата, не да Живеят хорим, да. ще ти дърво. Тя е на малко. То няма как да няма. Ти е без заставка вода. За сега още никой не е взел. Не съм взел мой дърво, но то трудно в някой. Да, там далече е. Ама не се знае. Ти на тази бруталната долната пътека някой. Съм снимах там, да. То там е най-интересното. Защото там може да няма скоро да минаваш. Слезем вече да финала. Няма ти Няма на скоро някой. моли да паднеш. Той направо изсече се петията, дете Има як преди това. фичер. И оттам ме поднесе и аз бях под пътеката и той право върху мен. Смисъл, То там и други фотографии няма. аз не разбрах с какво точно ме удари, дали с един клон, на който се подпря или с нещо друго.
тия места екстремни, дето ги заемаш, Работа няма какво друго да се случи. трудно да се опува. О, майко. Тук често вериги падат. Летата им леки ли? Ние би трябвало да се Майко, те са чула. Кой набор са момиченца? 9-6. Къде учи? От мен ли? Не от Шумен, момиче. Може, надолу не ще има ли? Има още много. Толкова става. Значи тук като тръгнеш, пускаш те е там. Ще се прати, не знам къде. О, идват хора. Ами и там ще долу. Скоро няма ли да има някакво много горнище? Или само така надолу? Надолу, и после не Сега тук следа надолу и гарен бъде. Ние колко имаме да правим? Че трябва да сте... Те при жените максимум сте 2, ама не знам за младшата ми колко е. Колко години? Аз съм 14-16. Може би едно да правите, не знам, кой ви казаха долу? Но, казаха старте, аз съм, даже не разбрах. Добре, долу са съдиите, дет се затваря до толкова. Не, да изчакат, сега как ще разберат кой Ама гай тук внимайте сега е последното опасно. Ама те тръгнаха уния езицето. си замнъхат някаква колатка насам. Как кола? Дамата, жената, бялата кола бе. А, да, те, ама те... Много приятели, как не Що се други? Ето, добре си много. Тук не изглежда много, обаче отгоре е само на моя кава, да тръгнеш, Малко е. това са лота, изглежда на това ще да го взема. Бих ти предложила гаден круасан. Дай ми го на мен, ай. Виж сега, то лотък не е видимо чак толкова по-бърз от другите на спускането. Не са от точно това. Ето съм гладен. Кара почти на неговото ниво. Така че те както го минават, горе-долу така и лотък. Но не изкачваме, то... Крем няма ли? Така ли? Приятно, да. Мани ме там на пенди, които след вечер стана, така да Просто лотък на изкачването е хубаво да го видиш как се изстрелва като... дай го на Николай. Ники! Добре? Добре? Няма намерение да не те гледаш ли това. Няма Как правиш? Ето като пък имам и за страховка. Емо чуеш ли? Дава. Да, моля. Абе, Снежи, Васко мина ли бе? Мина, да. Кога мина? Девети номер ти го каза, ама толкова си го Отдавна. поглеждаш. Не бих казал. Той мина трети някъде. След на 15 на трети мина, тъй ли? След това Четвърти спомням беше на първата. Пред 10 на 15 минути мина. Ама минават някакви хора в Той вече го чакаме за трети. Добре, минавате. Първият мина много бързо. Айде, Данчо! Другим също е. Двама благодаря ти, Данко, оценявам го. Тук е един бутър. Не знам как се го пратим, ще му кажа побърза малко. Ето, точно така трябва. Колко вече? Едно утрешет колетка. Ляво, ляво. Тук това хубаво да сложа дистанционно с всичка и цяло Аз искам да слагиш колоните, били и виж как.
Марве виушна, ти щяха да падат, никой не Разбрах какво падна. става с този накрая. Нито И тук тук двама някой са ще направи. Ще пади долу. Ама аз искам един на кълбина. Фьодор е първи. Ама аз да ти дойде. Наляво. Пропуснах. И Майдан се смия на тебе. Браво! Той трябва да е. И чакай, минутка да направи. Плюс момчето бързо. Чакай. Да, падне. Той ли подвежда крак малко да направиш едно? Да, точно идеално беше. Там се почне прем. Няма как да вземе. Да. Това ли? Да, камерата горе. Я. Как го хванал, Еко? Някой е такъв да колото пекантурен. Ужасно. Това е да не би артистично да направите и Да, пада. точно. Снимка. Ама много съмнително, Сега- точно застана. Тук и то се върне. Я падни си да ти се снимал. Сега искате на мен мръсно да ми правите. Бягайте. Ляво. Добре. Ти чуват ли те откаска? Това са половинки карти. Кой ти да кара, почва да трепери, като слиза много надолу. Нищо да ти държат краката. Не, това е напрежението. Аз съм там притеснява на водното препятствие. Трябва внимай, защото някой... Аз внимавам, да. Ако дойде върху тебе... Те са му паднали на главата, претрапват. Ляво! Браво. Гледай ти как е в перне. Как ще трябва? Викам някой ти направиш. Някой оттам трябва да види. Нагоре има ли още интересно или? Има Та ти вика, има още едно така... Ама близо ли е или? Близо е, да. Значи то е пак вада, така, но няма корени. Те е началото може А би. там на едно място, дето се виждаше, че има бая камъни. Това се беше пуснал в интернет. Едно шивавко, далече ли? Те много бързо карат. Преди се омара, преди Трябваше вчерата. по 6 секунди да ги пуснете. Айде, миле! Внимай, идва! Дай! Скоро кара, се тренираше така. Всеки ден кара на супер. Ляво! Не, защо притиска продължателно? Правилно. Дясно пътя. Ляво. Много е важно да си взел мерки предварително. Много те изръчва. Не, така да. Вчера ядах старица, дето Не може да го спрем. Се да повикне. Салатен сос долу. Арни, аз не съм долу. Ти вече се е маргарин, сол, шакано. Аз се такива Аре, аз да се. Ама чай, кога ще долу сега? Тръгвай сега да няма. не скочи, закува за малко, мен. За малко. Дай горе за нас. Чува си леко? Само като погледнеш в нея, трябва да контролираш нещата. Бяла шапка и дома. Не стига вас е толкова кое.
падне. И номера Това е колко сте 20. Тя още два пъти трябва мине. Аз знам какво да качиш. Три пъти, той е от възраст. А рибас? Само един въпрос ти задават, не мислиш направо отговаряш. Ако може да кажеш. Така че тук пулса трябва да разредят. Тук не се кажат. Така кога сме ли си малко по-дъждъхме? Малко. Километър изтила. Аз съм чувствал, че тук ще ставам без. Аз съм показахла един на места как те човека ги изправяш нагоре, само с зонското на гръб и бягам нагоре. Ама трябва да се със специално бух, като с автомати за пръв. Автоматите са хора, които трябва да имат опит и тези, които трябва да имат. Съветски, браво! Може някакъв крем да си. Моя учител каза се Нелия, каза не си за автомати. О, здрасти. Добре. Стапа! Тук тези рибите са повърху. Той тази така. Те някой път продължават само Абе, някой без каски бяхме, видяш ли? Двама без каски, бе. Не, тия не бяха. А те не се зада, бе. Копратната ти бяха, тук бяха. Винаги миналата година има такива Придвижват се деца до и така следващата. да се докаже да може останалите да попречим на някой друг, но и става. Ама ти ги платиш, то. Даже сме виж колко души вие тук ни кажа, че някой Ака, веднага че момчета долу като копрати Дали това? без каска. тук номерата записваме, кьори са, кой гледа гуите. Не, за втори не. Бахте как минал тук направо. Ми взема къл. Това е, това ви харесва. Бързо се бяга. Чакай, кобра, слагаш? Аз тук пазя. Чекпоинт. Чекпоинт. Да. Тук не мога да ги зацепят. И там какво е, брачно? Камера. Камерата ли? Това е мощно. За батерията на колко ще издържи. Пускават всичките в момента по двора. В PHD го пуснах, защото в PHD. Добре, материал, аз такъв по-хора. Да, направо да направим аз, ама то пък нямаме шмитко. Да направим? На видео да правим, ама ще свърши. Падаме. Зоната е чак за долу. Там някой вратава на момента. Да, бе, да бяхме там. Падат. Чето време на време, да. Много е тъмно. Казвам това. Крилото може да вроди. Капе мая. Я дай само на един да направим на видео. Айде, аз стоям нагоре да видя какво има. Какво стана? Да. Янко първо де. Нашия Янко е. Нали Данил? Кой е първи? Много често жълта, 85 ножа. Не знам как. Откъде му се тук? Не, само лясно. Ма някой падна вече. Падна ли има някакво вратите? Тук е така. Точно тук стратегическото място да не виждат. Той до сега караш и много добре. Аре бе, Тошко, пускай тези спирачки, кой ги държиш, не мога да разбера. Пускай ги бе! То с майстора, знаеш как ги гони долу? Къде е водата, бе? Водата е на чушмата, като напълне, човек. Там ли остави, бе?
Ама е празно. Ние верата там ги заставаме. Той за 8. Ти нещо убийства става там, кое е интересно? Аз знам, че там е интересно, ама аз тук не поствам. Къде ще гледаме? Къде ще гледаме? Някъде се убийства. Фейсбук ще качваме. Практика се знаят. Да, може и там. Ники, Давай, пускай, пускай. натакни за надолу. Айде, Пускай страчки, бе. Къде пада, бе? Е, там нататък, нещо Ари! става. Къде там стръмно? Бога с потаклот ги носят. Пускай ги тези спирачки. Скъпи перон, по Ваня, скъпо. ако искаш ти за малко там да драскаш. Браво. Ела да снимаш. Айде, бягай ти бързо, че. Едно плека. Идва и бягай. Идва ли? Ето, бягай. Мисля, че по-състезатели сме при тези. Чакай, не къде. Тя там е много трудно да спускане на по-добре. Айде бързо де. Бягай малко нататък. Крат лентата ми. Айде, давай. Искам да слушаш брата в някъде. Той тук, знаеш, много бързо ми идва там. Идва. Идва ли някой? Не, качество. Фотографа. Бягай, фотографа. Где говори за храна сега? Не че ми се идея, ама... Какво си за? То горе има. А, чуеш? Браво, браво! Супер! Първа се. Почти мина, бе. Тук няма че там колкото кена дал скалпа. Само рамка според би до 2000. Само кои? Рамка. Той. Да. Той изглежда най-странно, ама... Американско колото. Но така какви предимства имат и монокачва. Аз не видях добре или рамката беше за дупката беше за Да, така са си взема. Тъс вика стръвни за 1500. Аз постоянно на Кена дал гледам, защото не така ще го Саша. Да. Ето, не спират. Завъртат. Ама ето, ти вижда пак ти малко. Той не момче, това е мъж, но не момиче да е слава. Това е мъжа. Той е... Нещо е мой навън, 76-ти. Той е мъжа и той е Кой момиче сега ще ти дадеш? Ти момче познаваш ли? Сашо! Майка не те познава. Драйв момчето ми. Но трябва ли? Да. Здравейте. Ама малки или големи ли? На Добо. Добромир. Да. Вика, Кал, с въжета може да видиш някъде. Абсолютно. Гледам с 1000 някакви снимки във въздуха, там виси. Какво да правим? Висим? То Трябва това да е се виси. Скаутите как са? Супер са. Браво. Там го чета аз сега. Скаути, лагери, бански. Той моя профил трябва да не... Аз съм... Ама не съм знаела. Да, те бати гава шум. Бати гава шум, в приятели имаш ли ма? Дали не е такова? Оп! Туди е Васко, ето, давай Васко. Браво, Васко! Браво! Давай. Що ми е? Изтървен зала. Ари. Той е по-добър ли бе? Да. Мисля, че живелото е заставам доста, той може някакъв гума, може да не се работи. Още много колка въртят, първия път за четвърта да върти, също става... Да, воля. Дали ние да ходим в финала? Държа. Значи до 20... Ще му кажа, добре. Действително, аз те се... Той знае. Да, има много, да. Този по-скоро следно се движи, 14 метра пресея. Добре, познай къде ти протмет. Ама аз искам да ходим на финала да гледам как. Аз знаеш ли? Много искате тук, Той като не вчера се оплашил. Не знам, може да ходим на финала. Искаш да ходим? Чанта забрах. Да, телефони всичко вътре. Няма кой да те вземе. 4 телефона има. тук стандартно за един. Да.
асфалт. Не, тук къде може? Тук е тук е за Бати Гало, тук те колко още минават тук? Ами 3 пъти са минали, сега е най-първите. Васко, Тошко, Ангел. Това означава, че още един път ще ги видим. 4 пъти. А къде е финала? Или тук трябва да ни посредствен до шадравана, до басейна, детската площадка или най-долу. Не знам съдиите къде го решиха. Те съдиите се правят като... Няма значение, тук ще ги види, тук ще има култура и ще интересуват има коментарите, просто тук ще го парат. То цялата... Тя трябва да ме клюва. Не, тя моите колото радиста. Може би на фотографа. Колко има документи лесно? Да, ще се ориентирам. Тук като се качиш на 2 колела отгоре, просто наистина трябва да следиш пак. Ако нямаш опит. Аз колко пъти тук шетам по трасето, на стилни, да няма в идеалната линия, стърчаща линия. Няма, никой не се... Даже е изгледа това. Има доста сериозни колета, как гледам те. Човек, едното колело, то с първия май детето всъщност мина, деца пак ще бъде с първи. Рамката е екзотика си. Те с рамка са ужасно скъпи, аз съм специално изгледам. Тук има части, нали, в едно колело, дето по-скъпа част в лек автомобил може да не видиш, т.е. рамката е такива цифри, и от 5000 евро има рамка. Добре, дай спа. Стига дълго се. Там се прави с материали, както Формула 1 ги правят. С карбони, специални карбони. То карбон до карбон има разлики. Има карбон до карбон даже? Да, такова се. Китайски карбон, тайвански, нещо се винтекат. Аз сега поръчах от щатите карбон, да за тук говорим. Изглежда масивно и пак по-леко от другия. И здраво ли? Здраво. Значи не си мисля, че нашите камери апарати скъпи. Не. То рамката 5000 лева. Значи не сме хавали въобще. Не, човек чупни, Кенън дал примерно Канондали на филма, че дето първата вчера дете, вижда колко говори. Казва се Кенън дал скалпел. Скалпел? Ами той защото реже и заради скалпел. Айде бъде, гледай надолу. С колко не кара. Айде. После ще гледаме снимки. Така ще видя с клиповете. Нали имаш във Фейсбук? Имам та бе. Не, всъщност имам та, няма та виждам та, там ще се разприятелим. Да. Не е проблем. В моя профил в Айдито ще видя къде е сайта. Ще се ориентирам. Гледам как се ги тършат колите. Аз си направих едно за 2000 лева. Плащах час по час, всяка една част подбрана къстъм, събрано с различни части, но предвид каплите са за даунфилтър, рамката е фиксация и така нататък. Обаче дръгли, но някак много. Май се отказал. Камерата даде пълната община. Той номер 1 не мина втори път. 54 минути съм направил запис. Чай, че ти се чу. Няма много батерия. Остава да държите с батерия. Ето на само. Там е много се обясни, обаче там
паднало дърво, че нарежда близо 2 тона камън. Трябва да се прескочи 46 см дърво, трябва по някакъв начин да направи да минава. Защо не го махнаха? Не искаха да има... Ай, Бойко! Да е екстремно. Къде са моите? Моите... Сякаш този видях, Искра ми беше, Искър, преди малко ми. Тя сустра, Искра, от Варна има много от тях. Чудя са колело или фотоапарат? Какво се чудиш? Сега ако видиш хубав, ще изостане много яка. Определено. Много се притеснихме, че не мина втори път. Тъкмо се притеснихме, че не мина втори път. Ще мина, евентуално и трети път ще мина. Мисля, че за трети няма да успееш. Дай. Вече излетях веднъж от пътеката. Значи може и Борко. Той е хорил от колата да снима гума. Не е хорил до колата, тя гумата му е от джоба. Ако е сменал 10 минути гума, оттече. Оттече. Много сменяш се край. Добре, че вече ще... Няма да ли си колелото, че Макар, че ще има награждаване до 7, 8, до 9 място, не знам при кои обаче. Нали така, първо, второ и трето вече са нищо, нали, като имаше до 9 столбица. Така чух, че бе награди имало. Наградният фонд не е много малък. 6-7 спонсора са. Той е момче Васко, деца се състезават в каналите на Въртиш. Той е 3 спонсора намерен в София. Дими Байк, Вело изкуство, може да се пазари да се смени. Браво! Скъп хора. Съм крепно хобби, не знам ли. Ти му личи, сега взето му. Карат се 3 седмица с Варна. Също не е, че бяха наедно. Много спускаме. Оп! Караме там едно пътека, не сега. 31 номера къде го караме. Аз карам предпадането на 50 км някъде се движа. Оп! Нещо минавам. Аз мисля, че имам претенции, че мога да се стигна да карам направо. Ай, вече се карат. Те всъщност измити колко са? Ние момиче дете има с скалка, с монет. Вярно, че Тя е първа. В момента тя е втора. Има една жена по-пълничка. Таня се казва, може би тя преди малко ще видим. Тя не е път. А пък тази сега дете на Антислава, мъже и преди малко дете каза, че мъж на чукте. Той мъже. Двете деца преди малко караха, те семейно. Всички с колета. И тази жена Таня, тя пак децата си беше малко. Само, че ние не мъж поднимава. Той май не кара. Реално между първите Кристина, тази жена и Таня се разменят местата. Я не е ляда. Зависи кой нали се е бил. Ще бъркали сме. Може отдолу да знае. Ние се качвахме горе, първо бях до Данко. Той каза, тук е. Каза, тук е до мене, малко по-долу каза от мене. Добре. Качихме се горе, тръгнахме да се замем. Наистина, там има още едно. Те са... Ама ние от чешмата тръгнахме нагоре, за да слезем до тука. Той се ориентира по това начин. Аз му казах, за да отиде до поста, по-добре да не мине по трасета, но да мине по другия път. Там горе е много обратно се. Излезе, там не е пълно. На неговото място добре, ма той искаше нас да направи тук да гледаме, а пък ме прекара отгоре. Ние се качвахме с колелетата нагоре и после излизахме обратно. Паразитно сте карали, да. Видяли сте на пътеката. Покарахме малко по трасета. Той вчера искаше да се включва на назад, като
получаваха на кой беше. Това движение стана работа. На всеки ден казах, може ли, приятели на парака да има се снимам максимално материал да се изчерпва, защото да снимам. Трябва да се видят не може да няма и такива, състезателно темпо, всеки има някакви съпринци, да се покаже повече. И зато ето сега, приказваш им, няма някой да ти каже нещо. А да не знам какво е положението. Просто той е такава концентрация, че особено е такова. Как го бяхме замислили маратона? Само едно видео да спима спускане, едно качване. 60 минути трябва да бъде. Обаче няма толкова хора да се ангажира в организацията. И трябва има много просто начин. Да не се обърка пресето, някой да не трябва. Темпото им трябва да е много бързо. Който го вземе бързо, който го вземе бързо ще продължи. Веднага прави някаква грешка. Бил отворен от камъка. То даже първият тук е. Ето като му ще деца заби и се през деца. И тук на би спарачка от камъка и от тя. И защо отива. Седалката му изпусна за пак стигна високо, който да вземе. Стойката ми не е така, значи как се изнася, държа да отиде много назад, т.е. тежестта да отиде назад, а винаги, защото портрет много бързо се връщаш. Но той много бързо да не си смениш. Сега път мина пак най-бързо си им са стойки. Тук научи дет си подлага постоянно краката и ще не се гледа, като не баба се вземе. Които са го карали по-рано, добре, видяли са, преценили са го, не ще разбиха се. Добре, не какво става? Побързайте! Идва! Ай, Ренче! Завива ли са смяла? Да. Лесно. Ти трябва да финишираш, май, а? Да, цакваш, бе! Остава при вас нещо. Ай, Ордане, виждате са пакет с търгойш. Терена и преди теб мама. Да, Данко. Как падна? Още участва ли? Чисто съм един от добре, айде сега ще кажа не веднага господин. Как падна? Кой? Тук пък попада на Аз се обреки за мен. Като сме много бързи. Не се бързи. Що? Той там го даде. Падна върху него и Той падна и... каза, аз къде стила се изпочвал, че глутам по терена. Това е това нещо, повече за печата, да се видяли. Да, Данко. Те там като видят бойра слезат, пащат колите му долу. Това ми той го да е трябва, значи дето си се състезава. Ще ги спра. Дай! Дай, Борко, последна обиколка! Ама то в четвъртия сега дето няма май, който е обиколка, трябва да се мишира. Ти момче май в четвъртия. Да, аз за той. Той мина за втори път. Не, сега питахме един втора обиколка. Да. Те са 3-4 възрастови граници, някои правят 3-4 обиколка. Проблема са дите, че много ги разграничават. Ама и ти не пишеш вече. Що да пиша? Не, вика, спокойно съдейство имаме, нали, отпада ни един ангажимент. Какво отпада? Колко ти минава? Права камерата, бе. Един час. Тук е това. Ограничат ли е? Аз съм много. Сега не го знам. Не мангавам там. Този един отдел. Камерата още снима?
Симона не е обяснила, ама тя с тем байки храни малко по-малко се сумира. Иначе атичка и всеки момент чакам да финализира. Няма топ. Един час запис е ми пълна, но те един час се активира. На видео взема много топ. Да, GoPro. Не го промо да изпира да се активатели. Ай, и нататък да отидем. Ще ви дам зора, ако видя някой. Няма да видя. Ами ще ходим това. Сега последно, не знам дали спорта ви да разказвате. Тези първи първи. Да, не да слушате долу, всичко не може да се ползи. Трябва по-дори гуми тук. Не стигат. Те са паралези. Не спират. Не съм увидел един код на сигурно. Не, как като ще ме даде. Много парче само. Да? Вижда. Те няма как има то с дънките, не е от... Не сме правили дънките на тези на първата. Няма там една рекитска си да не спочиш. Те сега че да не правиш там нещо на Джерико да повече. Там каза, ти сколько го правихме, каза още... Да, ти още те, защото те бяха ми тестери. Следват ми жапанки. Как се нещо, защото запълна чекаш. Това е много мъртви нашите. Много не знам, там се просто разъл. Как някой не пролетава долу? Те се обръщаха бая, Той тук не е... То сложил това дете си забимуца на тече. Аз не знам моя там. Ама той падна и така. И аз там много нямам. Изрови такава жала и този спина. Да, ти цигари, да. А, мангалчето е, сега е падна. Виж как спира само. Ай, мене! Ето вид напълни, като дойде вика, ще има 2500 км. Изподължа, пак се някой като нямаш... Вика, ръка с мотор дига толкова. Чекам паузни да бъде. Те кажа, понеди билета нещо. Ой, това мотористка такова. Не било. Трябва да излезе от нея, ще
удобно. да отиде назад. Иначе трябва да стъпят по връща. Ще му е удобно. И кога аз мисля, че тук на групата на тази прогулка. Не, това става колко пари трябва. Има 5000 просто. За който и за полето или това? Полето американци наши тук сте стигна на фина. Това ще погледна, ще разчита, това... Ами там си изчупено. Тя нам дал скалпа и така. Ти не всеки може да се позволи, като има ниче даже тия не ли. Къде? Много съм ти ваня. Стоп. Тук по-точка къде.